Ще чета сега от живи думи, това, което се отваря пред мен. Очи теменужени. Тиха и бяла душата ти през тези очи теменужени ме прегръща. Лекува ме, бай ми, пее ми. И силата в мене връща с крилете си кротко изтрива следите от моите рани и мене отново събира от частите разпиляни. А в тези очи се откривам такъв, какъвто искам да бъда, и успокоен, щастливо заспивам с мечти, теменуги, звезди и поляни. Чудесно казано! Бъдете живи и здрави и много щастливи. Винаги има за какво да мечтаем и да бъде днешния ден по-хубав от предния. Хубав ден!